Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, аз съм Сашо Первазов. Ако ме гледате, значи сте с предаването Кухнята на новините на живо в понеделник, всяка седмица. Този път започваме, стартираме, откриваме една дълга поредица от предавания с общо название Рикошет, насочени към задаващото се вече на хоризонта. Останаха почти 10 дни до началото, 14 юни 2024 година, Европейско първенство по футбол. Публична тайна е, че европейските първенства винаги са много интригуващи, винаги като така оспорваност, като двубой са по-силни, отколкото световните първенства. Така че днес е началото, първото предаване на тази тема — Европейско първенство по футбол 2024. За онези от вас, които може би имат някакви математически притеснения в момента, че последното европейско първенство беше през 2021 година, нека да им напомня, че всъщност то беше отложено с една година заради пандемията тогава, която сполетя света и Европа. При мен в студиото е един ваш стар познайник и така мой добър приятел и колега Валю Видов. Здравей, Валю! Благодаря ти, че ме подкрепи в това начално предаване. С Валю ще коментираме така, първите новини, които пристигат от Евро 2024. Разбира се, ще говорим за групите, евентуални прогнози наши лични, как ще се развие борбата там, някои проблеми около съставите. Естествено, ние не можем да обходим всички състави, но поне ще ви дадем така малко по-подробна информация за съставите на онези нации, които в Европа ги броим, пък и в света, разбира се, за фаворити, които са се окичвали не веднъж и два пъти с европейската титла. Така че да започнем, но аз предлагам в самото начало да кажем нещо за мисия невъзможна — България на европейско първенство от 2004 година. Юбилей 20 години. Тоест юбилей 20 да. Години. Ние отсъстваме от европейските финали. Имам чувство, че европейската публика вече забрави как изглеждат екипите на България, цветовете на България. Със сигурност го има този момент. За съжаление, нещата изглеждат доста така зле през последните години. Трябва да кажем едно важно уточнение. Въпреки че завършихме последни в квалификационната ни група, ние бяхме на една победа срещу Гибралтар на бараж за класиране на Евро 2024 чрез Лигата на нациите. За съжаление си провалихме гумоловно в една от най-малките държави в Европа, направихме 1-1. И този матч всъщност от Лигата на нациите ни коства този бараж. Щяхме да играем с Грузия в Тбилиси. Да, със сигурност шансовете ни бяха много големи, но все пак полуфинален бараж и два матча до класиране на Евро 2024. Така че Лигата на нациите, колкото и да подценява турнир, това е една страхотна възможност. Ти си спомняш и предния път, да, когато играхме в този турнир и достигнахме до тези баражи. Тогава пък ни се падна Унгария в един матч, който нашите бяха добре, обаче не си реализираха положенията, докато унгарците бяха точни. Пак си пропуснахме шансовете. Гледам и сега тук разпределението на групите. Виждам Грузия, макар че няма гаранция, че ние щяхме да бъдем в тази група, но все пак Грузия с Турция, Португалия и Чехия. Ако ние бяхме на място на Грузия в тази група... Тишкони и Гуркони. Тишкони и Гуркони. Това е една от така наречените групи на смъртта. Все пак обаче да кажем, че присъствието на България в тези европейски първенства не е чак толкова отчаяващо. Имам предвид това, че до 1972 година тези първенства се провеждат по друга формула в две срещи в директно отстраняване и тогава се оформят
класирали си, финална четворка и там вече... Реално ние имаме четвърт финал, да, но даже... той се води извън финалната четворка. Просто. Точно така. Иначе четвърт финал. Това са през 68 година. Мачове с Италия, който в последствие пък става европейски който, шампион. Да, става европейски шампион. И то много интересен европейски шампион, защото той на полуфинала май с жребий беше се класира. Да, тогава има и такова правило. Но тук съм си записал, че предходните шампионати, всъщност европейското стартира 1960 година под друго наименование, Купа на европейските нации. Ние тогава сме на една осмина финал, на една осмина финал сме и 64-та година. И всъщност най-доброто ни участие, това е точно 68-та година, което като неофициално класиране, ние сме на пето място тогава в Европа. Кошмарни са последните ни две участия, вече по новия формат. 2004-та три загуби. 2004-та се го спомням, да, много помниш добре. Помниш 5-0 в Швеция. Този сезон, този момент. За съжаление, паднахме се в една ужасна група и трите отбора бяха Швеция, много силни тогава. И да, изиграхме така слаб матч с Швеция, но те бяха и наистина много силни. Тогава бяха наистина в епогея си. Пък и стилът на игра не отговаря. Хенри Корсон още играеше, да. Златан Ибрахимович да. Беше тепърва, започваше вече. Да, стилът на игра не отговаря на нашия балкански кариера. Да. Стил. След това изиграхме не лоши матчове из Дания с Италия. Да, там липсата най-вече на късмет ни лиши от нещо повече. Дачаните също много силни тогава бяха с Йон Дал Томасон, с Грюнкер. С кой ли още не, Италия също, там пък бяхме на секунди от това поне хикс да измъкнем. То всъщност този матч се оказа пагубен и за Италия, тъй за като Италия, пък да. Дания и Швеция си въртнаха един хикс и свърлиха италянците тогава от още групите. Голямата ни болка като българи трябва да е през 96-та година с онзи силния да, и от мен е гол на Стоичков. Да, тогава имахме хикс срещу побеждаваме Румъния, която тогава е в доста така силен период. От мен е гол всъщност с Испания, където и разбира се, накрая загубата от Франция. От Франция с 3-1. Спомням си тогава какви тонове мастило се изписаха по вестниците, тъй като електронните медии все още не бяха да, пак сме били в доста трудна група. Беше очернен тогава треньор да. Пламен Марков и изобщо момчетата, но се оказа, че последствие тази кота някакси не можахме да я надскочим. И да пожелаем сега на Илян Илиев. Илян Илиев е наистина така качествен специалист. Да успее да класира, защото аз смятам, че за България не е чак толкова трудно да се класира за европейско. Трябва постоянство, трябва да не губиш срещу слабите отбори и всъщност да спечелваш, защото миналите квалификации точно това не изигра лоши шега. И също така не се подценява Лигата на нациите, както видяхме. Един полуфинален бараж. Ти говориш така, но по тази формула, новата, от 72-а година сам, имаме две участия, а в същото това време сме се класирали 7 пъти май за световно първенство или грешно нещо ги боя. А да, на световно сме имаме много повече участия. Има преди все пак, че 68 се води, че не сме се класирали, въпреки, че сме на четвърт финал заради... Което значи, че като че ли повече шанс имаме в световните квалификации, макар че пак играем с европейски отбори. Сега ще е много по-трудно, защото сега имаме много голяма конкуренция. Имаме и се класирате много по-малко отбори. Имаме зрител, който иска да каже нещо вероятно. Здравейте! Здравейте, господа Петър Мечев. Здравейте, господин Нечев. Да, благодаря ви. Бих се спомнил, когато след 94-та година, мисля, че беше Бонев треньор на европейското и тогава се провалихме. Това е тая година на Юруша, как се каза. Целият народ, не говоря за политика, целият народ трезвуваше за 94-та година. Това не го имало и няма да го има. Благодаря ви. Господин Нечев, който има и книга за тия мачове, за тия събития. Благодарим му за включването. Добре, нека сега да караме към Евро 2024, което за пореден път ще мине без нас, без България. Се надяваме, както казваш и ти,
че Илиян Илиев, дали през един турнир или през друг турнир, момчетата му ще успеят да се класират за следващия шампионат в Европа. И така, да почнем с групите. Първа група, виждаме Германия, Шотландия, Унгария, Швеция. Германия, Унгария, Швеция. И Шотландия откриват първенството на 14 да. Юни и първия матч. Аз като така доста голям фен на Германия, на германския футбол, мога да кажа, че за първи път от много години не съм уверен до такава степен, докъде ще стигне Германия в този шампионат. Заради треньора ли е първи въпрос? Не е причината треньора, причината е слабите игри на Германия в последните години. Така от 2018 година насам Германия е само надолу в големите първенства, нещо, което е нетипично за нея. Е обикновено Германия и на световно, и на европейско достига до полуфиналите. Mm-hmm. Почти всеки път, с някакви малки изключения. Сега спомням 1994-1998, прено, когато бях спрен от България от Хърватия. Като изключим тези години, имат още едно отпадане в групи 2000-та на европейското и 2004-та. От там нататък всичко друго е от 2006-та на, до 2016-та. Всичко друго е влизане в четвъртата. Сега плюс или минус за треньора Нагелсман е присъствието на двамата ветерани Тони Крос и Томас Мюллер. При Тони Крос е абсолютен плюс, защото Тони Крос е страхотен футболист. Видяхме го и... Да. Той е от изчезващите за мен футболистите. От такива футболисти, според мен, няма и да се появат скоро. Надявам се да се появат някога, но на този етап не виждам. Тони Крос се завърна в националния отбор в една контрола срещу Франция, когато Германия победи 2-0. И беше в основата на всичко най-хубаво за немците. Първият гол мина през него, още 300-та секунда. Флориан Вирц, който е звездата на шампионите от Леверкузен, вкара от 30-тина метра, паса го даде Тони Крос. Намери го веднага. Още буквално първите секунди на Тони Крос след от 2018-та той не беше играл за националния отбор, след като реши да приключи там кариерата си, реши да се завърне. То се оказа така, че всъщност това ще е мое последното въобще участие в Европа, тъй като той приключи своята кариера, едва на 34, но той не се постигна всичко в футбол. Реално, ако спечели европейското, той мисля, че няма да има и последните години си спомням някой футболист, който да има всичко спечелено. Има един страхотен футболен лав. Ако в Германия присъства футболист с фамилията Мюллер, печелят титлата. Томас Мюллер ще е с периферна роля, според мен. Не ми се вярва, че ще е сред титулярите. Той в контролите така беше в по-периферна роля. Най-важното за Германия, което трябва да кажем, е, че всъщност Германия не трябваше да бъде сегашния си треньор Нагелсман, с Ханзи Флик. Да. Но заради слабите контроли, мисля, че само две победи в 13 мача, ако не се лъжа, Ханзи Флик беше уволнен. Загуби от Турция, от Колумбия. Изобщо много слаби контроли за Германия и всички в Германия се страхуваха какво ще стане. При Нагелсман положението вече по-добре. Да, Германия има отбор със сигурност. Въпросът е наистина до каква степен това слабо представяне последните години ще може да бъде залечено. Аз одеве за това те попитах, понеже ти така малко песимистично говореше, дали треньора в някаква степен ти прави песимист, защото все пак той е наистина известно именно. Европейското е един много сериозен турнир, е. Натиска е огромен върху треньора. Дали ще може самия той да издържи на това напрежение? Ще видим. Първият матч е много показателен, защото Шотландия първо, че е отбор, който може да се защитава и то много добре. Mm-hmm. Второ, имат също някои играчи в по-предни позиции, които могат да изненадат винаги на контра немците. Така че първият матч е много важен и много показателен. Ако Германия се стартира с победа, може би ще има някакво спокойствие и така ще, по-напред ще се гледа по-спокойно. Но гаф, загуба или хикс, нещата стават много трудни. Да не говорим, че групата на пръв поглед може би изглежда лесна за повечето отбори, но Швейцария и Унгария са отбори, които винаги могат да те изненадат и са го показвали. И на Европейско. Швейцария отстрани на миналото европейско Франция. Честно да ти кажа, аз много искам унгарците да продължат да са поне втория отбор. Да, те са един от фаворитите за продължаване. Защото отбора е, и футболът им въобще прогресира в последните години като база и
Ало, здравейте, вие сте на живо с кухнята на новините. Тук се обаждам, дали мога да кажа нещо за футбола? Разбира се, кажете. Заповядайте. Да, аз съм стамбулийски, живея в Пловдив, но бих ви казал, че когато Спартак Пловдив гордее се с наши футболисти от стамбулийски момченцата, когато те гръбнака, когато Спартак Пловдив с наш шампион. Това е Георги Станков, Йордан Станков, Тобие Момен, Георги Бенчев, Кирил Стойнов. Това са 57-ма година шампионите на България. Извинявам се, че извън темата. Не, няма проблем. Така, когато моя баща е лискар, я съм лискар, Сашо Костов идваше в един проба да взима вино. Баща му наливаше вино в дед домаджане по 10 литра и татко му ги даваше без нищо. Баща ми си го плашеше после да няма приказка. Е, това са... Сашо Костов е бил може би 10-15 години у нас на гости при баща ми. Бате Гоше, бате Гоше. И това са моите спомени. А Георги Славков, памученци ни пичи грам алкохол и бил в нашата библиотека в Зумбила. И той е 13 години казва си, че с Лъчо Танис и нашия Борис, Бойко Борис, имаха голяма къща като хотел, някаква голяма Барселона. И неговата приятелка е Врена. Това е преди 12 години, не съм клюкар. Кажи бе, Бойко, да, ерген си, имам си приятелка, така така. Пожелавам ви приятно предаване. Благодаря ви. Аз съм фен на футбола, няма какво да ви говоря. Благодаря ви. Благодаря ви. Поздрави на Станислав Маланов, който също от Стамбулински. Който също от Стамбулински. Ама исках да допълня нашия зрител. Всъщност, виж как се променят времената, понеже говорим тук за история. Вече няма нито Винпром в Стамбулиски, нито Слава... Стамбулиски, знаеш много добре, бил един от промишлените градове в областта. Съжаление, няма го и Сашо Костов, няма ги и тези хора. Единственото Бия Момен и вратаря Станков са живи все още. Нека да са живи и здрави. Обаче зрителя ми припомни нещо, което щяхме да пропуснем. Като говорим за българското участие, тия дни някъде прочетох, че все пак ще имаме българин на европейско първенство и това е пловдивски съдия Радослав Гидженов, който ще свири в Кипър финала на европейско първенство. Да, за 17 годишните, които се провежда в момента. Да, Португалия и Италия. В уикенда е финала. Другото, на такова европейско, ние, може би, много хора вече забравяха пред 10-ти години, 2015-та, бяхме домакини. Да. Мачовете бяха в Созопол, в Бургас, в Сливен, в Стара Загора. Първоначалният проект беше Пловдив, стадион Пловдив, стадион Локомотив, стадион Христо Ботев и Брестник. Но отпадна, за съжаление. Двата стадиона още се строят, пък Брестник построен вече не съществува почти като добре функционираща база. Бяхме сигнали до Унгария и до Швейцария. Ти каза, че и двата отбора са равностойни. Унгарците не са... Тази група принципно е от тези, които всичко може да се случи. Естествено ли, Германия е така фаворит основен, но пак казвам, като фен на Германия, който го следи отбора от много години. За първи път дори не съм много убеден дали Германия ще мине групата. Пак прехвърляме така, топките. Прехвърляме топките към Германия. Отървали се немският национален отбор от Марц Хумилс? Защото много гафове в последните години бяха свързани с него. Марц Хумилс, как да кажа? Не фигурира в състава. Не мисля, че... Както и Горецка, халфа на Байерн. Да, Горецка също. Не, в Германия има доста липси, но той там е нормално, защото наистина отбора е много... Ние с теб си говорихме при това, че всъщност има много липси във всеки един отбор. Те са треньорски. Трябва да го уточним. Това контузии за момента почти няма чак толкова изявени играчи. Повечето са. Треньорът е казал, няма да разчитам на вас, със сигурност. Но в Германия може би по-малко го има този момент. Тъй като повечето от тези липсващи играчи или вече нямаха чак толкова основна роля, или получаваха по-малко шансове. Или са контузени. Или пък са контузени. Така че Горецка. Да, така че наистина не мисля, че Германия има чак толкова липси, но и Германия има и доста футболисти. Как четеш, като какъв сигнал четеш факта, че един от двамата дебютанти в немския национален отбор е вратар Александър Нобел? Ами той Нобел
Той въобще не е човек, който е отскоро в немския футбол. Значи ли това, че Германия май вече търси вратар, защото там... Ами не знам дали помниш, ама те го бяха обявили за новия Нуер по едно време. Точно, да. Тъй като беше тръгнал по неговите стъпки, Шалке, Байер Мюнхен, накрая обаче Монако и не се стигна до точно това. Германия си има вратари, Нуер е титулярния безспорно номер едно, но и Тер Штеген е във форма, така че за Нобел ще остане ролята на трети вратар и просто okay. човека, който ще... Поне до следващия. Да, само ще гледа отблизо. Да. Не, възможно е да влезе, но това е при други обстоятелства, да. Не дай си Божи, контузии и така нататък. А сега за затворим темата за Германия. Предполагам, че следващите дни в така печата в Германия се води една дискусия, една статистика и това е главно от такива десноцентристски партии за присъствието на много играчи, които... Рюдигер беше първият човек, който така се противопостави на това и излезна с знаме на Сиера Леоне след финала на Шампионската лига. Особено... По принцип в Германия нещата са до такава степен стигнали, че то няма и вече възможност да има. Особено ги дразни факта, че капитанът Гюндоган е с корени. Да, обаче той пък е един от основните футболисти, който винаги могат и подмогни. И той е такъв футболист, така че... Ами, добре, да се прехвърлим на следващата група. Испания, Хърватия, Италия, Албания. Тук нещата стават. Само, че имам зрител. Събери си мислите за тази група. Здравейте! Ало, здравейте. Ало. Здравейте. Здравейте, Саше. Здрасти, Валю. Здравейте, господин Костадинов. Сега, мога ли да кажа аз едно мое скромно мнение с възрастта ми? И аз също в определен период съм бил привърженик на Германия. Изключвам славното поколение на Нидерландия, Холандия. Те са горе-долу единствен. Искам да ви кажа следното нещо. Германия, Италия и Англия трябва да са отърват от тяхната практика, в която в годините, като ги гледам ги от 60 и някоя година, тези три отбора започват първите си срещи, горе-долу не отива случайно отбор в европейско или в световно първенство. Италия и най-вече Германия и в някой момент Англия, първите си два мача започват пистеливо, с хиксови и в последните години Валю правилно каза, Валю ме познава, мога на ти да говоря. Да. Последните години Валю е там им е проблема, защото като дойда до третия матч и горе-долу, ако дойде някой по-опасен отбор и затова отпадат. Затова като французите трябва да почнат още независимо с Шотландия, с Унгария и с Румъния от първия матч, играе за победа, осигури си втория матч и тогава третия, каквото стане. А тези три отбора, където ги цитирам, те Нидерландия, това за тази игра казартно, защото се хвърлят. Примерно от първия матч искат да го спечелят, но то винаги не се печели. И те влизат някой път в тази тройка в оговорките, когато играят помежду си, но това е най-големия минус на тия отбори. И затова Италия отпадат още на осми на финали, затова в последно време и Германия отпадат, пък и Англия. Така че футбол е като французите, като можеш, с никой не влизаш. Е, третия кръг, мой да влезнат, примерно на полуфинал или там как ще стигнат Франция и Германия, мой да правиш някакви гилберии по-български, ама тук вече на тези първенства, за да върват напред, трябва да си бият отборите. Да не започне, правилно каза Валя Одевич, да не започват с хикс, да не започват. Също и за Италия, сега почне да коментирате Италия, тяхната група. Да, да. И те същи. Извинявайте, но това е самата действителност годините в практиката. Бой от първата минута. Иначе да стигнеш до финала, иначе няма как. Добре, благодаря, господин Костадинов. Наистина, той повдига един много сериозен абсолютно въпрос. Така, да. В
При такава една тактика печели, примерно, Германия, Италия. При Италия. Обаче губи футболът. При Италия, минало на европейско, което спечелиха, започнаха с 3-0 на Турция. Това не се беше случило, не знам, аз от 2002 гледам големи футболни форуми. Не си спомням Италия да е стартирал по такъв начин. Обърни внимание, форум. Колега, как не винаги новото е по-качествено и по-добро. Тази старата система с двубои, при разменено гостуване и елиминиране, и стигане до първите четирима, като че ли изключва такива... Сега ще ти кажа защо. Първо, че увеличиха, от 2016 увеличиха отборите. Реално постигаш две победи, 6 точки. Ти можеш си вече първи в групата. Mm-hmm. Последния матч ти е абсолютно без значение. Нормално ще се пазиш за осми на финалите. Или най-малко ще играеш с резервите. Да, имаш си достатъчно група, ще си пуснеш резервите. Не, може и да паднеш. Този матч е абсолютно без значение за теб. И реално се получава така, че фаворитите това могат да си го позволят и третите матчове реално да бъдат... Но понякога сметките на фаворитите излизат без кръчма. Зависи от това. Имаме нов зрител, да. Днес не можем да вземем думата от зрители, темата е интересна. Алло, здравейте! Пак съм обаждате Петър Мечев. Здравейте! Да ви кажа, че Йордан Станков никога не е играл в Стамбулиски, той е заявил Дуна в Руси. Второ, Киро Стойнов, това е Киро Скобалника, той е бил младеж на страна отбор вратар и Бисер Михайлов е носил сакчето. Това е бещата на Боби Михайлов. Да, Бисер. Добре. Златно зъбче, когато Левски беше това отбора при 36 години с Гунди, Костов, големия отбор. Аз съм лескар, може би си цялата история, но няма да я говоря. Но Киро Стойнов, когато без да иска Георгия Спарухов тук на Спартак му настъпа ръката на Данчо, и в 6 мача аз не знаех, но Киро специално в нашата библиотека на Джамбила, той е работил за баща ми, като разбира, че аз съм Петър Мечев, на сина на кой си Георги Мечев, той ме целуваше, му обичаше. Това момче е един от големите вратари на България, но така му беше купата. Тъй като темата ни е малко по-различна, благодаря ви. Но всъщност възниква една идея да направим тук през летните месеци, може би след Европейското първенство, едно предаване с нашия режисьор Петър Алексеев и с господин Петър Нейчев. И двамата са от Стамбулийски, привърженици на футбола в Стамбулийски. Те могат наистина много-много да разкажат. Така, да започнем обаче с тази втора група. Групата на смъртта. Групата на смъртта. Испания, Хърватия, Италия, Албания. Италия стартират с албанците. Сега другия отбор, който така много симпатизираме на Италия, и също като на Германия, не мога да кажа, че съм сигурен в преминаването на тази група. Не само, че е трудна, но този матч с Албания им се явява като Рубикон, защото ако не го вземат, става много сложно. В тази връзка има една статистика, която искам да коментираш. От стария отбор, който стана европейски шампион на Италия, настоящ европейски шампион преди 3 години, само 10 играчи са същите. Останалите да, дори Лукатели сега, който... Да, останалите до 26-28 са... Преди няколко дена и Лукатели, който беше част тогава от отбора, отпадна поради треньорско виждане, не причината контузия. Няма ги вече Киелини и Бонучи, чисто ново и Централна тук съм се отбелязал, че един много важен защитник, това е десния бек Франческо Ачерби от Интер, също поради контузия отпадна. Така, днес отпадна още някой. Още някой днес имаше. Гати влиза от Ювентус на негово място. Изобщо положението в... Дай да споменем някои от тези големи имена и правим впечатление, че те се са общо взето в атаката. Мидисо Джовани Ди Лоренцо така от отбора и Донарума от европейските шампиони ще бъдат сега пак основни. Значи от атаката отпадат Матео Политани, Чиро и Мобиле. Чиро и Мобиле го няма, да. Той е голямата липса. Мануел Лукатели, Марио Верати. Това са все футболисти, които бяха... Верати, причината е, че отиде в Азия, в Саудитска Аравия и може би това е основната причина. При Лукатели си е треньорско решение, Чиро и Мобиле е треньорско решение. Дадем думата също. На нашия нов зрител. Здравейте! Ало, здравейте! Нещо, връзката се изпадна. Този матч с Албания ще е много решителен. Първото, което е много важно, албанците, мисля, че са около 10 човека, може 11, играят в серия.
Така че те много добре познат италианския футбол. И албанския футбол е много корав, много... Да, Албания няма нито един футболист, който да играе в местното първенство. Всички са навън, така че няма да е лесен матч. Ало, здравейте. Здравейте, отдавна няма звук във Фейсбука. Добре, ще го имаме на предвид, благодаря ви. Трябва да кажем, че тук фаворита може би в тази група е Испания. Да кажем нещо, когато това ще да те призова за испанците. Испанците, въпреки че последните години, може би, вече не ги броят толкова за фаворити, като, да, малко... като преди, почти винаги така си от не мисля, че правиха големи, само с веселена сетон отпанаха от Марокко, което дали сигурно си е гаф. Но като цяло повечето пъти испанците си стигат до четвърт финал, до полуфинал и там вече играят с някои силен и отпадат. Не, няма някакви чутовни гафове при тях. Имат състав. Естествено и при тях има липси треньорски. Аз съм си записал, че като казваш липси, Марко Асенсио от ПСЖ отпада. И Лукас Васкес. И Лукас Васкес. За мен Лукас Васкес е по-скоро изненадата, защото той направи силен сезон. Как ще обясняваш неговото отсъствие? Ами, не знам дали, не знам дали не е и дали не се продължава една линия без Реал Мадрид много-много. Тъй като на миналото световно Луис Енрике беше... Имаше го този момент. Не беше извикал нито един футболист от Реал Мадрид. Нали, сега има, но пак са малко. Така че, може би това... За мен Лукас Васкес е най-голямата изненада. Да, Асенсио е от силните футболисти, но не направи хубав сезон. Жерард Морено също съм записал. Морено също човек, който може да Пабло, играе. Пабло Сарабия. Интересното между другото в Италия, да се върнем, че до сега, до идването на Гати преди малко, когато беше първоначалния състав, имаше повече играчи на Торино, отколкото на Ювентус. Mm-hmm. Това може би е интересно да се отбележи. Торино направиха хубав сезон, бяха близо до евроучастие, обаче трябваше да чакат Фиорентина да вземе конференция, но те не ги взеха и останаха извън Европа. Сега стигаме до Хърватия. Хърватия... И имам един въпрос преди това. Как си... Така, защото все пак нормално да си го задаем това питане да го има пред нас. Все пак има няколко отбора, които са комши, балканци, Сърбия, Хърватия, Турция. Как си представяш? Кой от тези отбори? Даже тук, ако отидем по-надалече... От балканските отбори, да. Всичките, кой ще се представя най-добре. Румъния също така. Ами най-вероятно ще са... На кого залагаш? Това е... Това, между другото, в Хърватия те са в най-тежката група и не знам как ще се развият при тях нещата. Но по принцип, ако по логика и по това, което наблюдавам, защото горе-долу смятам, че балкански футбол, така го имам така по-големи наблюдения над него, смятам, че Турция би трябвало да се представи най-добре. Само че, може би, като дойдем на тях, ще ти кажа защо може би няма да се получи. Някакво такова усещане. Хърватите сякаш... Да, те постоянно са на мондиали, на европейски първенства последните години, но като при Хърватия учили много застаряване. Да, но не се усети, тъй като и те на миналото сетово пак бяха в топ 4. Mm-hmm. Никой не го очакваше това. Точно и да отстранти Бразилия. Все пак липсата на Манджукич се казва вече и на 200. И на миналото стоно се видя, Перешич го няма също. Освен това Испания и Италия са класни отбори, аз мисля, че ще вземат мерки. Хърватия няма да им бъде... Не мисля, че Хърватия... Сега при Италия и те имаха доста слаб период, но при Италия има по-голям оптимизъм заради Спалети. Да, Спалети направи също някакви странни решения със състава. Естествено, ще си понесе последствията, пък ако не са правилните, но Спалети от треньорите, които прави много. Помниш, миналата година направи нещо, което едва ли следващите... Мисля, че повече от 30 години повече няма да се случи. Наполи стана шампион. Шампион, да. Така че Спалети си е доказано име. То всъщност дойде малко така гръм за Италия, тъй като Роберто Манчини отиде в Саудитска Арабия. Времето е напред, за това да отиваме на група С. Това е групата, от която ще бъде излъчен, според треньора на Ботев Пловдив, Душан Киркес, ще бъде излъчен новия европейски шампион и той се казва Англия. Уважаеми зрители, ние с господин Видолов попитахме на последната пресконференция на Душан каква е неговата прогноза за европейски шампион и той се спря на Англия. Сега дали така ще се случи, разбира се, много така забулено в
потайности. Не знаем това е прогнозата на треньора на Локомотив Пловдив, защото той няма и такъв треньор все още. До ден днешен. Дай да говорим сега за Англия. Добрата стара Англия. Любопитното при тях е, че са в една такава група, където попаднаха отборите на Дания и Словения, с които да. Англия се среща така доста често на големи първенства последните години. Това е, може би, интересно да се отбележи. Да. С сърбите мисля, че аз поне не си помня да са играли скоро. Може би. Говоря в официален матч. Контроли може. Имаха май контроли. Но в официален матч за европейско световно мисля, че сърбите не са се засичали. Тази група също е много интересна. Тук имаме един изявен фаворит. Значи, принципно Англия от тези отбори, дето почти винаги си взема групата. В квалификациите повечето пъти завършва без загуба. От последните години обаче при тях има само напред и нагоре, за разлика от преди това, къде по-силни според мен състави, не им се получаваше нищо, но след фиаското 2016 с Исландия, където наистина беше шокиращо да отпаднат и то на осмина финал от Исландия, което е абсолютен дебютант и е колкото Пловдив почти населението им. След това при тях се видя пълна промяна. Първо, нали, Саутгейт дойде, това за мен не толкова той, колкото това, че започна идването на новото поколение на англичаните, което е изключително силно. То се вижда вече толкова години. Англия вече почти затвърди, почти всеки голям форум е в топ 4. Игра и финал на Евро 2020, където естествено загуби много болезнено. И голямото предимство на Гарет Саутгейт е, че той вече натрупа доста шампионати. Да, но може би Евро 2020 беше загубено точно от него с едно решение, когато реши да пусне Сака и Санчо точно за дуспите. А то се оказа, че точно те изпуснаха. Друг е въпросът, че ако беше пуснал по-рано, не се знаеш как ще се развият нещата. Виждаме, че в състава, който той обяви тези дни, отпадат две знакови имена за Англия, поне до тази година. Маркъс Рашфорд и Джордан Хендерсон. И Даниел Стърч. И Даниел също. Стърч, да. Да, хора, които си бяха титуляри почти от 2012 някакъв. За сметка на това пък виждам, че... Рашфорд по-скоро. Да, Саутгейт е включил в състава един пълен дебютант, 19-годишния Коби Мауни. Мейно, да. Да. Еми той направи силно впечатление направи. При него като Спалети пък имаме също така доста хора от по-долни отбори. Брайтън, виждаме, Люис Дънк, примерно. Тук голямата липса за мен, то всъщност пак е тренерско решение, то е защото е обиден на Бен Уайт, защитника на Арсенал, който си е титуляр и си представя доста добре през миналия сезон. Той няма да играе в националния отбор и не е в групата, защото отказа покана за миналите контроли и Саутгейт му би шута за европейски. Сега тази много силна компания, нашите комши и сърбите. Но пък Хари Магуайер е тук. Да, е тук. Да. И той стана знак. При Англия има един голям проблем, това е дуспите. Нали? То, чисто исторически, още от много-много отдавна, още от 80-те като започва, до сега тези дуспи така и така не могат да бъдат преодолени. Да прескочат този етап. Да, те биха с дуспи преди... мисля, че 2018-та за първи път бяха отстранили Колумбия, мисля, че биха с дуспи. То беше някакво проклятие от колко години не бяха побеждали отбор след изпълнение на дуспи. Но при Англия го има точно този момент. Те винаги тръгват като фаворити. Понякога правят наистина много силно първенство. Но стигнали се до дуспи, все едно е друг отбор. Останалите три отбора са на едно ниво. Словения, Дания, Сърбия. И аз очаквам най-накрая нещо от сърбите, защото те имат наистина много силен отбор. И те се си играят във всеки шампионат някакси лежерно. Най-интересното при тях е, че те в принцип се класират за световни, но не и за европейски. Това ще има първо европейско 2000-та година. Те тогава бяха все още Югославия, се казваха. Сега ще са под името Сърбия. Дания не ги знам как ще са. Те са енигма. По принцип на миналото европейско бяха... И Словения също може... Реално Дания бяха откритито миналото европейско.
Словения е отбор Костилев, който винаги може да направи нещо. Който ако спечели първия матч, с настроение ще тръгне и ще направи... Словения има човек, който 100% ще бъде продаден за над 70 милиона според мен. Бенджамин Шешко от Лайпциг. Не знам къде ще отиде, но ще е от някой от грандовете. И... Къде ще отиде, зависи от... След европейското ще се види, но със сигурност ще е над 70 милиона. Караме нататък група Д, групата на Франция. Със сигурност Англия е определено, може да кажем, че един от фаворитите. Така, групата на Франция. И за мен Франция и на това европейско си е най-основният фаворит. Вече всичко зависи от тях и как ще се представя. Една голяма звезда, която не участва на... Мондиал в Катар, Нголо Канте се завръща. Да, Канте се завръща. Дидие Дешан го е поканил отново. Тук пак имаме някои липси, така, но не са чак толкова важни. Да, пак има един дебютант. Тук има много. Значи във Франция, от всичките отбори, Франция за мен има три състава. Основното за мен ще бъдат централната двойка, халфове Чуамини и Камавинга, които вече застъпиха в Реал, сено са играли там постоянно и така почват да поемат лека по лека функциите на Модрич и на Крос. Не знам как го правят Реал, мисля, че са единствените, които успяват да взимат играчи от нищото и все едно са били в Реал с години. По същия начин и във Франция смятам, че те двамата ще са в основата. Канте по-скоро ще бъде с периферна роля, но също може би ще има минути игра. Зависи, нали, как и Дешан гледа нещата. На Жиро това ще му е последно европейско. Той ще приключи след края на европейското националния отбор. И ще иска да завърши по... И ще иска да завърши, да. Значи Франция реално нямат европейско. Те не успяха 2016 на домашно, така един нещастен гол на Едер в края ги лиши от... бих казал, даже може би заслужена титла тогава. След това пък си провалиха с Швейцария. Тогава имаше сериозно, аз си спомням много добре този матч. Те поведаха 3-1, но си помислиха, че мака че е свършил. Започнаха с петички, надменни и 3-3 за Швейцария, Дуспи и така нататък. Тази група... За мен Франция е най-големия фаворит на това европейско, но пак казвам, зависи... може би си вземат обеца от миналото европейско, защото наистина това беше... нещо, кое... В тази група може да се окаже, че ще има и футболист от българския шампионат. Да, почти сигурно Яко Петровски, който след европейското пък ще бъде продаден за една хубава сума, предполагам. Да. Знаеш, аз като го гледах на финала за купата между Ботев и Лудогорец, си мислих, че този човек вече беше смисъл за европейското първенство. Беше неузнаваем и то не е, защото слаба форма, просто се пестеше. Според мен. Тази група имаме Нидерландия също. Да, така, Нидерландия. Които... И Австрия, който също е Костелев Орех. Винаги изглежда с хубав състав, винаги изглежда отбор, който би трябвало да достигне четвърт. Играят красив футбол, който играят харесва. Красив футбол и последните години това не се случва. Обикновено отпадат много изненадващо на 8-ми на финал. Още спомням си... Някакси тактически, като че ли биват назикаване... Загуба от Украина на миналото европейско, където между чака да се срещнат Англия, ако не се лъжи на четвърт финал. Като казваш Украина, стигаме май до групата, която е така... Де да бяхме на европейско и да бяхме в тази група. Белгия, Словакия, Румъния, Украина. Макар че само на пръв поглед е лесна групата. Ами аз тук имам една прогноза, да видим дали ще се сбъдне, че Румъния ще бъде най-слабия отбор на това европейско. Просто имам такива... Върни си думите назад, защото трудно ще пресечеш границата през Да, такива наблюдения имам поне аз. Естествено, много зависи и Албания в групата на смъртта, дали ще спечели нещо, защото това е много важен момент. Загадка и Украина също с тези събития? Не, Украина... Тук Украина е абсолютният фаворит за второто място и според мен даже ще изненада, ако не са втори. Може би всичко това, което се случи с държавата и в момента, ще ги мобилизира до крайен предел. Другото, което те имат отбор. Имат отбор, много добри футболисти, включително и такива, които са вече по-възрастни, такива, които са млади. Имаме двама човека от хита Жирона, също не трябва да забравяме. Времето ни много ни притиска. Минутка-две да кажем нещо за Португалия и Кристиано Роналдо. Португалия и Кристиано Роналдо. А всъщност тук да кажем все пак и за Белгия малко, че
Белгия е абсолютният фаворит в тази група, но и при тях го има момента, че те не могат, мисля, че имат само едно достигане на топ 4 последните години. Не са постоянни, да. И си мисля, че това ще продължи и сега. Португалия група, Грузия, е много силен отбор, но също много непостоянен. Не знам до каква степен това ще им повлияе. Проблема при тях е по-скоро, че не са като отбор. Mm-hmm. Те имат много индивидуалности, много добри футболисти, но някакси не могат да се стиковат като отбор, за разлика от Франция, което абсолютно е факт. И за мен Турция, ви тази ти казах, че Роналдо ще бъде според мен най-добрият отбор от балканските. Проблема при тях е дали ще успеят да се справят с Грузия и с Чехия. Защото миналото европейско те бяха в една така група, която беше подобна и се провалиха тотално и завършиха последни. Намираме се в условия на предизборна кампания, но все пак не е лошо да го кажем това, че грузинци ще играят много мобилизирано срещу Турция заради там триъгълника Турция, Грузия, Азербайджан. А другото интересно в тази група е, че Турция ще има два мача в Дортмунд, които да. Ще си бъдат, те ще си като домакини. Все едно са у дома, да. Другия мисля, че е в Кьон, което пак ще е... Реално Турция ще бъде като домакин в тази група, както и да се погледне. Това може пък да ги допълнително да ги мотивира. Те имат и два много млади добри състезатели, като Арда Гюлер, който е в Реал Мадрид, и като Кенан Йылдыз, който е в Ювентус. Отделно от Фенербахче имат много силни халфбекове, като Ферди Кадилгу и Ирфан Джан Кахвича. Така че мисля, че им е време вече да покажат малко повече, защото наистина последните големи пареса, те се проваляха тотално. Да. Пак имаха силен състав. Мисля, че и групата ще видим. Ще видим е Роналдо на 39 години като титуляр, дали да ще успее да издържи. Нещо за Чехия, да кажеш да не Чехия, Хложек, който играе в Леверкузен, има голямата звезда. Той е от сегашния шампион на Германия. Патрик Шик също. Патрик Шик също е другия човек от Леверкузен. Но чехите, при тях пък е много интересно, че те вече не са онзи състав от преди години с Неде, Трусицки, Барош и така нататък, но въпреки това записват... Ето гледам Томаш Солчек, капитана от Трусицки. Да, така е. Записват по-добри резултати от тях. Като изключим онзи полуфинал от Евро 2004, те почти винаги успяват да минат групите. Не знам как го правят, наистина. Да, имат не лош състав, но все пак ще видим какво ще се случи. Тъй като времето е напредна, уважаеми зрители, не остана време да ви кажем за предстоящите контроли на участниците в Евро, понеже говорим за Чехия на 7 юни с Малта. Сещам се, че Кристиано Роналдо получава почивка и първата контрола с Финландия ще я пропусне. Той си го е заслужил. Това беше за днес нашето първо издание на Рикошет. Предаване, което е посветено на европейското задаващо се европейско първенство 2024, което, знаете, стартира с матча Германия-Шотландия на 14 юни в петък. Ще се видим с вас отново през следващата седмица и ще продължаваме да коментираме и да обсъждаме така най-новото около Евро 2024. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои!